София е с дълбоки културни недра. Цялата история на Европа е там. И защото София е с небеса, град с небеса. Там са религиите, разбира се, християнската, но и религиозната толерантност. Но и защото, и това може би в случая по-важно, София е град на хора с гражданско достоинство. И моите студенти, те са граждани на света, не искат въобще да живеят с фалшификациите на някакви конюнктури. В тях има съпротива. Стане един град културна столица, трябва да има кой да прави култура. А пък за да правиш днес култура, трябва да си гражданин. София е град на гражданите.